Здравейте, продължаваме откъдето спряхме. Този сервер го направих с брата ми. Чуди се кога ще дойде, за да играем. Тук валя, аз имам брадва и сега виждам животинки. Знаете ли какво се случва с тези животинки? Умират. Хайде бе. Си наред. Там като се умираш. 4 левел съм вече. Искам една врата да се направим, но не мога. Те, печката ако остава тук. Пържолките са готови. Сега. Мисля да взема да се направя. Вижте какви мини има там. Да се направя кирка и да влизам в минанска, ако се бавя вече. Да щупя тази фиданка тук самотно. Защо точно тук избрах на този ъгъл да я чупя? Гледай. Тя къде точно тук пораснала, не можах да разбера как пораснала тук. Растете. Пак аз се чудя откъде са пораснали там. Wait. Мисля да се направя една градинка ето тук. Така, тези пържоланки са за тук. Чакай. Кой има най-много такива? Така. Имам ли тикви в себе си? 6 тикви. Първа да отидем да го гръмнем. Гръмна свободен клипърчето. Добре. Сега ще си направим градинка. Направя един меч. Тук да си го оградя така. Тей. Тук ще бъде градинката. Ми трябва вода, аз как да докарам водата. Им ще се щупя тук, за да сложа вода. Пък ще намерим да направим кофе. Какво да направя, след нямам кофе? Толкова стига тук, защото... Чакай да сложим такова едничко. Тей. Така. Тей. Тей. И тук ще щупим. Ето така ще бъде. Добре. Сега да се направим кирка. Каменна обаче.
А сега в мина. Браво. Браво на крипъра. Браво. Браво на моето момче крипър. Уби ми зомбито. Около. Супер. Леко ми дава. Аз дойдох тук само за 3 айрон. Пък и повече ако намеря. Сигурен съм, че има айрон. Да се надявам. И само кол ли има тук? Каква е тази мина? Такава смотана. Гледай, само кол. 12 лева. Сега толкова са. Не знам, че имам мина близо до себе си. Пайк. Мисля да отидем да се наспим. Да си направим тук път. Много реват тез. Къде паднах аз тук? Добре. Лека нощ. Така. Сега да отидем да намерим айрон. Вече наистина. Кой има тук? Как се подава тук? Къде отиде зомби? Уха. Щях сериозно да умра. Мога прочета. Бързо, хайде живот. Колите с мини са много гадни, бе. Много ме страх вече да влизам в мина. Тук нещо. Тук. Не знам, обаче отивам нататък. О, ето.
Май няма ерам тук. За съжаление. Не станах 17 левел. Ще се Уха, колко красиво дърво, нали? Там какво виждам? Тя ми за нещо. Добре, мисля това да е краят. Абонирайте се, лайквайте, пишете коментари и чао!